Здравейте на всички, аз съм Лойд. Може да не ме чувате добре, защото съм болен и даже не можах. В момента би трябвало да съм на училище, но не съм, защото съм болен. И сигурно ще чудите каква е тази база и защо всичко е по-апгрейднато. Направих още един клип, който не можах да го кача с новата база, с апгрейдванията. И да, вече съм стигнал до гоблините, но да, не виждате. В смисъл не го видяхте на миналия клип и не исках да тряклаша отново и да стигам до тук. Затова съм така. И това ми е готово, че... Какво ще да кажа? Нищо. Добре, почвам да размазвам. Така, връщам се след малко, за да намеря хубав, който да мога да го размазвам. Върнах се. И вижте какъв красавец намерих. Хайде да. Красавецо, как е? Ще ми сложиш ли назаем малко елексирчета? Или защо да е назаем? То с мен го взимам. Красиво. Един гигант ли остана? Ужас. То е зле. О, супер! Супер! Унищожих това. Кажи го да. Тонхал. Ти барбериани са много зле. Барбериани нападнете. Браво бе, сетихте се. Но ме кефи тия духчета, които умрат. И ти си аут. Мен няма да има време. Връщам се след като най-вероятно го размажа. Почти, ама няма да купя. Да, сериозно е. Пак е бъл пичат. Ейте колко малко. Какво? Знам, че сте силни. Леле, всичко ми е на мак, даже някакво апгрейдва. Освен... Чакай. Ще правя си армия, нападам още веднъж. Аре по-малко. Аре 15, както си бях. А от вас искам 10. Така. Връщам се след мъничка. Само искам да ви го покажа. Гледайте го. Бах ти якосо, как искам го нападна.
Ама няма. Свърши ми времето и трябва да го нападна. Ужас, ужас, ужас. Искам само една звезда. Не, защо? Разбихте ми живота. Исках само една звезда, бе. Пак ти хората. Не е честно, исках само една звезда. Да, бе, не е честно. Трябваше ми за... Ужас. Прецаках се. И край с копите ми. В минус 5 копи. Знам, че само спирам клиповете, но това е... Гледайте колко много пари. Така ли, за мен са много. Да, за мен са много. Макси, нямам нищо Макси. Това ще бъде всичко този клип. Надявам се да не е бил твърде кратък. Надявам да ви е харесал, обаче съм малко болен. До скоро.